Както и да го въртим, ако сте чували някъде израза, в някоя църква или в някоя книга, в някоя проповед, нещо религиозно от рода на Бог вярва в теб, да знаете, че не е вярно. Бог не вярва в човека, защото хората сме измамливи и на всичкото отгоре сме ограничени. Така че ако той вземе да вярва в нас, нещо да направим, зле ще закъса. Затова бих казал, навързвайки на вчерашното си така слово за Doomsday, ама е сега веднага, че ние живеем на кредит, ние живеем на доверие, на заем от Бога, защото ни е дал живот, че той на нас ни гласува доверие. Че нещо ще направим. Той има очакване, че с това, което ни е дал, ни добре по някакъв начин ще го завъртим. Това е притчите ги има в Евангелията в 4-те за настойниците, на които им даде таланти, на които им даде дарби, на които им даде драхми. И очакваше от тях резултата да завъртят талантите, да придобият повече, съответно в случая става примера с финансови, нали, средства. Но по същия начин това са и нашите дарби, това са нашите природни, така интелектуални способности и в последствие духовни дарби, след като повярваш, че се прави един апгрейд. Така че да кажеш, Бог, някой като ти каже, Бог вярва в тебе, просто разбери, че този човек иска да насърчи, да бъдеш стабилен, да направиш нещата правилно, но това не е вярно. Бог не вярва в човека. Никъде в Библията не съм видял Бог да каже, аз вярвам в тебе. Така че, ние хората трябва да вярваме в Бога. Защо? Защото Бог е верен, защото Бог е вечен, защото Той е неограничен по сила, власт и възможности и влияние. Ние имаме нужда да вярваме в Него. Бог няма нужда да вярва в някакво сътворено създание. Разбирате ли го? Защо? Не е това обида. Не е, ама как тъй, баба Мецо, той колко ме е насърчало мен това случи. Господ вярва в мене. Разберете го, че това няма как да стане. Да вярва Твореца на творението, т.е. в създанието, което е създал, знаеки му лимита. Все едно аз да кажа, ей там, гледай сега, тук имаме реклама на Сузуки. И аз да имам едно трабанче и да му река, аз вярвам в тебе, уважаемо трабанче, трабантутляк, че ти ще вариш като Сузуки ще вариш 3000 кубика. И той ще рече, не ти му вярваш, бате, ама, съм трабанче, не съм Сузуки. Не беше ти турим тук, титла ще ти турим. Сузуки, еми, да ме туриш отвънка, ще ме видят. И аз като фаризей ти ще съм лицемер, отвънка ще се представям Сузуки отвътре трабанч. Е, ще ти турим двигател, ще ти турим на Сузуки, бе. Еми, двигател да ме туриш, място има. Те, ости ми няма да издържат, те гумите ми ще свърчат, бе. Къде е Сузукито, къде е трабанчето, мъкавата ще връхнива. Значи един път ще ти река Сузуки да станеш и ти ще имаш негативно мислене, бе. Разбирате ли безсмислието на тази работа? Бог вярвал в мене. А как може праведния да вярва на грешното? Не ограничение на ограниченото. Аз ще ви кажа какво е. Когато Бог нас ни призовава, Той вярва в своя план за нас. Той вярва, че ако ни поставя при определени условия, които ние доброволно няма да идем, Той вярва в потенциала, който е вложил в нас. Вярва в дарбите, които са част от Неговия план. Вярва в духа, който е вложил в нас, че при определени обстоятелства и с Неговата помощ, без да я знаем, защото когато те пукат от всички страни, ти си мисли, че Бог те оставил, всъщност Той тогава ти помага. С какво ти помага? Ами да си разшириш шатъра, да си разшириш виждането, че ти и тук ще се оправиш.
И когато един ден се оправиш и се разшириш и видиш и победиш голиатовците, те ония армиите, как Давид пише в 18-ти псалм, армия, полк да се изпълчи срещу мене, аз ще ги разбия чрез Господа. Не казва, аз ще ги разбия с карате. Аз ще ги разбия чрез Господа, чрез Неговото име. В Твоето име, вика, лъв, мечка ги късам. В Твоето име. По същия начин издрънка е голятът. И когато това стане, когато ние бъдем след цялата тая тарапана, вече победители, и си казваме, а не, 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 аз това... Оде да го гледаш със своя сила, не можа да го направя. И тогава отдаваме славата на Бога. Бог вярва в нас, вярвайки, доверявайки се на своята воля, защото Той знае края от началото и началото от края, посредата от всякъде. Той вярва в това, което е вложил в нас и работи да го развива. Това е. Това е нещо. Бог вярвал в мене. Ме как да вярва в мене, като утре ще взема да умра? И трябва да ме замени, а той примерно не умира. И е вечен, няма кой да го замени. Аз трябва да вярвам в него, аз трябва да вярвам в него, аз трябва да вярвам в неговия план, аз трябва да вярвам, че той ще ме води по прави пътеки заради името си. Аз имам нужда да вярвам, аз имам нужда някой да ме води. Имам нужда създателя, така да се каже, спасителя да ме държи за ръката и аз да го държа за ръката. И когато станем победители, какво казва Словото? Не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ. Защото ние не ставаме победители. Не ставаме повече от победители. Защо? Защото Христос победи Сатана. Съсипа делата му. И ние влизаме в наследството на неговата победа и ние те да направим. Което можем да съсипим през краткия си земен живот. Ако оставаш само ние да събим с Сатана, с неговата армия, отпаднали ангели, невидими духове, нямаме никакви шансове. Но тъй като той ги утрепа ги, уби ги, ограби ги, унизи ги на кръста, взе ключовете на властта и даде на нас, ние да имаме власт на цялата сила на врага, ете това е повече от победител. Аз като ходя е тук в този свят, е тук на рамото ми в духовния свят има един пагон. Малко злобно е фрейтърчи, сино малко мустачи. Пади, стари, пади, стари. Излез ми до Исус, а не, а, пада не, деве. Излез, ще те спакал, ще те спакал. Пади, стари, пади, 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 пади. Малко злобно е фрейтърчи в духовния свят. Обаче, тук, на шивката казва, ако ти не чуеш злобното е фрейтърчи, няма да дой капитана, няма да дой старшината, лейтенанта, майора, няма да дой генерала. Фелдмаршаля, ще дойде царя на царете и ще откини един чумбер, ще откини, бе. Бе, в неговото ми ще излезеш и тук челна стойка ще ми правиш. Макар, че съм ограничен. Разбирате ли, повече от победител, както пише в Римляни. И там има много скърби, много неща, които нас не очакват. Обаче апостол е сигурен, че нищо няма да ни отдели от Божията любов. Защото Бог ни обвинява тези, за които даде сина си. И сина не осъжда тези, за които умря. Това е нонсенс. Има един, който обвинява и осъжда, и това е Сатана. Това е насърчение. Да знаем, че ние сме повече от победители във всички тръпани, във всичките неща, които са в нашия живот. Те са само за усъвършенстване и само за да се види ясно, да се прослави Божията сила, план и намерение в нас. Ние вярваме в Бога, ние вярваме в Неговия план. И Той вярва в Неговия си план в нас. И ако ние сме покорни, го държим за ръка. Примерно 23-ти псалм, ко казва? Е, аз съм голямата работа. Не, казва, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават винаги. Винаги си го добавям аз. Жезъла е царската власт. А тоягата кой? Тоягата е инструмента на овчерна. Дед подкарва овцети. Та шиба с тоягата, с гигата, маля някой път, Господ. Знаеш колко бързо ще се съберем сърмите, дето вика Петър, припаши се, вика, през
слабостите на твоите страсти, стигни се малко в този разплекан свят, бе. Бог вярвал в мене. Ами че той, ако Бог вярваше в мене, до сега царството му да е пропаднал. Как? Не става тази работа. Аз вярвам в него. Аз вярвам в неговата вярност. Дори аз да съм неверен, пише апостол Павел към Тит или Тимотей, той верен остава. Дори аз да съм неверен, той верен остава.